2 септември. Книгата на пророк Амос, първа глава. Думите на Амос, един от пастирите на Текоа, това, което чува видение за Израел в дните на Юдовия цар Озия и в дните на Израелевия цар Еравоам, Йосифия син, 2 години преди земетресението. И той рече: Господ ще загърми от Сион и ще издаде гласа си от Ерусалим. Пазбищата на овчарите ще ридаят и върхът на Кармил ще повехне. Така казва Господ: заради 3 престъпления на Дамаск, да, заради 4, няма да отменя наказанието му, защото вършаха Галаад с железни дикани. И аз ще изпратя огън в дома Азаилов, за да изпояде палатите на Венадат. Аз ще струша лостовете на Дамаск и ще изтребя от Авенското поле жителите и от Едоновия дом онзи, който държи скиптър. И арамейският народ ще бъде откаран в плен от Кир, казва Господ. Така казва Господ: заради 3 престъпления на Газа, да, заради 4, няма да отменя наказанието й, защото плениха целият ми народ, за да го предадат на Едом. И аз ще изпратя огън върху стените на Газа, за да изпоеде палатите. Ще изтребя жителите на Азот и от Ашкелон онзи, който държи скиптър. Ще обърна ръката си против Акарон и останалите от филистимците ще загинат, казва Господ Ейова. Така казва Господ: заради 3 престъпления на Тир, да, даже заради 4, няма да отменя наказанието му, защото предадоха целият ми народ в плен на Едом, без да помнят братския завет. И аз ще изпратя огън върху стените на Тир, за да изпоеде палатите му. Така казва Господ: заради 3 престъпления на Едом, да, заради 4, няма да отменя наказанието му, защото прогони брат си с меч и като отхвърли всякакво милосърдие, негодованието му растеше непрестанно и неговата ярост пламтеше необуздана. И аз ще изпратя огън върху Теман, да ще изпоизеде палатите на Буцра. Така казва Господ: заради 3 престъпления на амонците, да, заради 4, няма да отменя наказанието им, защото разпаряха бременните жени на Галаад, за да разширят своя предел. И аз ще запаля огън в стените на Рава, за да изпоеде палатите й, сред писъци в деня на боя, сред вихрушка в деня на бурята, и царят им ще отиде в плен, той и първенците му заедно, казва Господ.